Здравейте, приятели! Аз съм Николай Радулов и днес ще поговорим за едно събитие, което се случи на 29 март. Сатурн премина в знака Риби и той ще остане там 2 години и половина. И нека сега заедно да помислим какво означава това. Сатурн е планета, чиято енергия дава ограничения. Сатурн структурира всичко, а той е този, който дава кармическите уроци. Така. Енергията на Сатурн или на Шани Дев е тежка и дори може да кажем груба. И този строг и аскетичен Сатурн влиза в знака Риби, който от своя страна е един мечтателен знак, чувствен, творчески, и доста често той се изплъзва от логиката. Тоест, не може да бъде лесно разбран, не може да бъде лесно предвиден. Риби, това е последният знак в Кала Пуруша, т.е. в естествения хороскоп. И е символ на края на целият земен път. И това означава освобождение, мокша. Също така излизане извън пределите на материалното. Това включва и материалното тяло. Така. А какво може да обединява Сатурн и знака Риби? Ако се потопим малко по-дълбоко, ние ще видим, че това са по-финните неща. Това са идеите, духовността, вярата. Знакът Риби, неговата енергия е насочена в висините, към абсолюта. Сатурн, това е дисциплинирана планета, която съблюдава практиката. Това е зрялата вяра и вътрешните задръжки. И при този транзит Шани Дев, това е Сатурн, има възможност да работи не само с външните ни рамки, но и с това, което е вътре в нас. Духовните търсения, с нашия ум, с смисъла, който намираме, и с нашата вяра. Така, той структурира мечтите ни, проверява колко са стабилни нашите убеждения, нашите идеали и може да превърне хаотичният път на знака Риби в реален път. Труден, но водещ към освобождение. Нещо друго. Това е, че има определен дисонанс. Не много голям, но го има. И той се изразява в това, че Риби е воден знак и той представлява емоционалното състояние и то е подобно на водата. Може да се вълнува, може да бъде спокойно, може да бъде мътно и може да се избистри. Тук говорим за емоционалното състояние.
И самите риби са относително непредсказуеми. А тук Сатурн. И разбира се, на него ще му бъде трудно. Той е планета, носеща в себе си стабилност, граници, структурираност. Освен това, той е бавен, задълбочен и не обича да сменя посоката на движение. Сатурн се стреми към здравина, стабилност, продължителност. Не обича да се мести насам-натам, както това е стихията на знака Риби. Но неговото присъствие в този знак преподава определени уроци. Относно емоционалната част на нашето същество. Нашата чувствителност, мечтите ни. И така, какво може да направи Сатурн? Той успокоява и стабилизира влиянието на знака Риби. Така. Какво означава това? Той ни прави по-осъзнати. Дава ни един по-организиран подход към вътрешния ни свят. И този транзит може да стане време, през което можем да осъзнаем и да променим, да подобрим тези аспекти на живота ни, с които е свързан нашият хороскоп. Т.е. положението, което заема Сатурн благодарение на този транзит в нашият хороскоп. Това е в зависимост от положението на Луната в нашата натална карта. Така. От друга страна, Шани Дев усилва интуицията и емоционалните качества, присъщи за знака Риби. Тези характеристики преди може да са били променливи и трудни за контролиране. Но, когато Сатурн преминава в Риби, той дава една по-голяма яснота, интелигентност и стабилност. Задълбочавайки интуицията и чувствата, Сатурн помага за преобразуването на хаотичните потоци в нещо по-структурирано и дълготрайно. Това означава, че знакът Риби също оказва влияние на Сатурн. Да. И какво е това? И какво е това влияние? Независимо, че Сатурн символизира контрола, дисциплината, ясно изразената структура, но въпреки това, творческата и понякога хаотична енергия на Сатурн може малко да разклати неговата стабилност. Въпреки това, този транзит на по-дълбоко ниво не е просто сблъсък на две различни по своята природа енергия. То е взаимодействие и обмяна на качества. Шани Дев се опитва да предложи на знака Риби стабилност, преданост. А от друга страна, Риби се опитват
да зарязат Сатурн с вдъхновение и гъвкавост. И резултатът ще бъде такъв. Определени трудности при вземането на решение можем да имаме. И това също зависи от сферите на живот, които засяга Сатурн спрямо положението на Луната в нашата натална карта. Така. Това може да доведе до изменения в подхода за решаване на вътрешните ни проблеми. И често тази промяна може да бъде чувствителна, може да бъде даже кардинална. Също така, прекалено много емоции, прекалено много чувства. И тези силни, дълбоки преживявания могат да влияят на емоционалният ни фон, усилвайки желанието за изява. И тези чувства могат да бъдат както негативни, така и позитивни. И това зависи също от положението на Луната в нашия хороскоп по време на раждането. От духовна гледна точка това е благоприятен период. Това е време за дълбоки трансформации като цяло. От друга страна, т.е. като допълнение по-скоро, Сатурн последните 5 години се намираше в негови собствени знаци – Козирог и Водолей. И това причини големи ограничения и липсата на чувството на свобода. И след тези 5 години ние получаваме това усещане за свобода. Но трябва да имаме предвид, че в хороскопът на България този транзит активизира 8-ми дом. Сигурно знаете, 8-ми дом той символизира освен духовните търсения и смъртта. Нека всеки от нас се съсредоточи върху своите духовни търсения, за да можем да помогнем на България да избегне смъртта. Всичко добро от мен и до нови срещи!